Музеите у нас се превръщат в експонати заради липса на служители. Пред тази участ е изправени регионалният исторически музей в Благоевград. Работещите в музея настояват за увеличение на възнагражденията. Антон Чавдаров сега с последна информация. Тони, здравей! Здравейте! Колко тревожно е бъдещето пред музеите, затова се опасяват работещите в културната институция в Благоевград, защото с сегашното финансиране наистина музеите трудно функционират, да не говорим за това да се развиват. Аз съм с Теодора Спасова, Румяна Митова и Кирил Алексиев, който е директор на музея. Здравейте, добро утро! Разкажете им всъщност какви са проблемите и за какво настояват. Добро утро! Това, за което ние настояваме, основно е достойно заплащане на нашия труд, основно труда на всички, които са взети в сферата на културата. Тъй като това е дейност, която определено в последните години много се неглижира от абсолютно всички правителства и е крайно време да се обърне внимание конкретно на работещите в сферата на културата, тъй като заплатите с приемането на новата минимална работна заплата от 1 януари достигат почти минималната работна заплата навсякъде в културните институции. Ние настояваме нашите заплати да бъдат доближени най-малкото до заплатите, които са в бранш образование, тъй като в момента има една разлика от 50%. Между нашите заплати и бранш образование. И другото, за което основно настояваме, че това не може да бъде постигнато без по-добро финансиране, т.е. увеличение на единните разходни стандарти, както за регионалните музеи като нас, така и за националните. И госпожо Спасова, тогава къде е мотивацията? Госпожо Митова, къде е мотивацията тогава и изобщо да ни разкажете какви са отговорностите, които поемате, какво представлява вашата работа? Отговорностите на музейните специалисти са много различни и голями. Изобщо, ваш работен ден как минава, да ни разкажете? Нашия работен ден минава по различен начин. Сблъскваме се с различни неща. Вие работите в лабораторията. Там какви са условията? Условията в лабораторията не са много добри. Винаги има какво да се желае. Сутрин винаги се сблъскваме с проблеми, които не винаги може да ги решим без добри условия на труд, без подсигурени финанси. И то проблеми, свързани точно с отопление, такива съвсем... Отопление в момента ни е разрешен проблема, но не на цялата част на сградата, само в работните в кабинети, в които работим. Другата част на сградата стои неотопляема, стаите не са добри за използване, защото няма финансиране. При всичко това, господин Алексиев, лесно ли се намират хора, които да желаят и да имат мотивация да работят в музея? Много трудно. Вие казахте какво ви мотивира да работите в музея. Може би, как да го кажем, чисто тая лудост на хората, които са хората на изкуството, на културата, които имат някакъв пламък отвътре, който ги води. Момичетата от лабораторията, например, извършват геройство всеки ден, работейки в условия, които са от преди 40 години. И не е проблема в това, че ние като ръководство не искаме да подсигурим по-добри условия. Борим се всеки възможен път да с нещо малко да подобрим тези условия, но проблемите са толкова големи вече, че те не могат да се решат с козметични решения. И именно заради това едно от исканията е да се увеличат разходните стандарти за издръжка на музеите, нали, галериите, въобще, общо взето всички сме в една лодка гребем, така да се каже, с културните институции, за да може да се даде адекватна възможност да се осигурят нормални условия за работа. Не е въпроса само за заплата. Въпросът е да може хората да могат адекватно да изпълняват служебните си задължения, да работят в едни добри условия на труда, които не заплашват техното здраве, например сега през зимата, да мръзнат на работното си място или пък да бъдат подложени на високи температури по време на лятото. Отделно да могат да имат нужната техника, с която да работят, за да може адекватно да се пази културно-историческото наследство, да го кажем така. Още повече, имайте предвид, че огромна част от хората са много високо квалифицирани като кадри.
Тоест, тази ножица, за която спомена колежката преди малко в сектор образование, разбира се, нашите колеги от училищата имат право на високи и нормални заплати, но голямата разлика всъщност води до сериозен отлив на кадри от нашата сфера. А ние сме заплашени пред колапс за кадри. А тези хора се изграждат с години. Не е да вземеш случайен човек и да го поставиш на съответно място. Работата на един уредник изисква изключително специализиран експертен труд. Тази лудост, в добрия смисъл, както я нарекохте, да работиш в музей срещу вече близка до минималната заплата. Как се решава това уравнение? Трудно, не знам. Просто то всъщност е неравенство, не е уравнение. И в тази ситуация просто все по-малко остават хората, които имат желание да го правят. Ние въпреки всичко всеки ден се борим с трудностите, опитваме се по различни начини да компенсираме тази разлика, но в края на краищата и ние имаме семейства, които трябва да гледаме и трябва да обърнем внимание на тях. Още повече един друг сериозен проблем, който трябва да се обърне внимание на него, който е много сериозно неглижиран, това са достъпа до европейско финансиране с фондовете и програмите, които се разработват. Просто в момента може да кажем, че начина по който се кандидатства за такива програми е далече от адекватния. Проблеми много, решения все още малко или няма. Това е от Историческия музей тук в Благоевград. Тони, благодарим ти. Продължаваме темата и след рекламната пауза, уважаеми зрители. Очаквам председателя на Съюза на артистите в България, Христо Мутафчиев, след минути тук при мен в студиото.